queríamos hacerla que fuera muy divertida. Ya lo es, simplemente por visitarlo, pero que la gente tuviera un aliciente de ir a cada sitio. Но това, което ние искахме да направим, е да събудим желанието на гостите, на хората да отидат на всяко едно от тези места. Y después de ese periodo de observación e investigación, И след периода на наблюдение и изследване, y llegar a la conclusión que les acabo de decir, que Badalona es un tesoro, и след като стигнахме до заключението, че Бадалона всъщност е едно съкровище, pues quisimos que crear la búsqueda del tesoro. И решихме да създадем търсенето на съкровището. En Badalona. Emulando a ciudades como Nottingham, por ejemplo. Така, споменавайки други градове, като Нотингъм. Sí, bueno, esta es una experiencia en la búsqueda del tesoro por Badalona. Това е една опитност в търсенето на съкровището в град Бадалона. Sí. No nos ha dado tiempo de más, pero hemos hecho 15 puntos. Нямахме време за повече, но подробно изследвахме и направихме 15 туристически обекта. Y esto puede mejorarse muchísimo. Но това може да се подобри, да се разшири много повече. Pero obviamente la idea queda ahí. Но това е нашата идея, началната идея. Entonces, el que quiera participar tiene que registrarse. Така че, онзи, който иска да участва и да ходи по пътя на издирване на съкровището, първо трябва да се регистрира. Seguir una serie de instrucciones que les proponemos al principio. Да следва серия от инструкции, които в началото ще бъдат съобщени. Y una serie de recomendaciones tales como el calzado, И la botella de agua. също така няколко препоръки какво трябва да обуе и какво трябва да си носи. Depende de la época, también aconsejamos llevar paraguas y... Разбира се, в зависимост от сезона, когато е дъждовно, препоръчваме чадър. Bueno, y entonces empezamos, ¿no? Aquí voy a acercar un poquito más la imagen, pero bueno, este es И така сега ще приближа изображението. el comienzo, donde la gente tiene que saber que al final de la línea 2 existe una línea que se llama Pompeu Fabra. И така, това, което сме направили в началото е, че гостите трябва да знаят, че в края на линия номер 2 се намира метростанцията Помпео Фабра. Efectivamente, cuando lleguen a ella y ya estén inscritos en el programa, tendrán que rellenar estos espacios que ven aquí en esta zona. И така, когато те са се записали за тази програма на търсене на съкровището и дойдат тук в Бадалона, трябва да следват инструкциите и да попълнят тези лилавите квадратчета едно по едно, като обиколят съответните обекти. Con esas palabras de Pompeu Fabra, ¿de acuerdo? El siguiente paso es bajar hasta la... Me he aprendido un poco, Badalona. De la plaza esa a la plaza de la Plana. След това трябва да слязат от площада на метростанцията Помпео Фабра до площад Плана. ¿Tienes una estación dedicada? Ah, sí, lo hablamos. Lo hablamos. Bueno, y así ir dando paso a paso para no entenderme demasiado. И така, стъпка по стъпка, за да не ви бавя твърде много. Y vas visitando cada uno de los lugares y vas buscando una palabra que... Трябва да посещават всяко едно от местата и на всяко от тези места ще намират по една думичка. Por ejemplo, en el caso del número 3, falta borras. Tienes que buscar esa ¿no? Borras, и като я откриеш, трябва да попълниш. En cada una de las cosas tiene que buscar una particularidad. И така, във всеки един обект трябва да търсят нещо много специфично. Sí. Y bueno, para documentar que los turistas han estado allí, turistas, lugareños, quien quiera participar, за да могат онези, които са участвали в издирването на съкровището, да докажат, че са участвали. Трябва да направят снимка на мястото, което са посетили и на тази специфика, която са открили. Или малко видео. Y al final, cuando haya hecho todo su trail,
toda su experiencia, tiene que regresar le damos la felicidad y tiene que regresar a la oficina de turismo para que le selle. И когато са преминали по целия този път на съкровището, събрали са всичките съкровища по пътя си, те трябва да дойдат в отдела по туризъм на общината и да получат печат за извървения път и за намереното съкровище. Cada uno de los sitios donde ha estado y demás. Nosotros proponemos, una recomendación que hay al final, proponemos crear una especie de pequeño premio que... Това, което ние препоръчваме накрая, е да се измисли някакъв вид малки премии, малки награди за онези, които са минали по пътя на съкровището. Que bajo mi punto de vista puede ser muy simple, personificar una imagen de Paétulo. Може да е нещо много простичко. Например, да се създаде някакво изображение на древния римски град Paétulo. Y que la gente quiera conseguir un Paétulo. И така хората да могат да кажат накрая: аз спечелих един Paétulo. Както казах, аз спечелих. Bueno, esto es una de las cosas que hemos hecho. Aquí aparece la revista, aquí aparece el mapa. И така, както виждате в символу, едно след друго са наредени. Първо списанието, второ първо списанието и второ картата. Всичко, което сме използвали, въвели като информация в интернет, са сайтове, които са безплатни и не се нуждаят от финансиране за поддържането им. Ustedes tienen todas estas claves y todo esto. La T por lo de tesoro, ¿verdad? Буквата Т е символ на тесоро, което на български означава съкровище. Pero bueno, si voy al tesoro 3 y pincho en su link. И така, ако отидем на точка 3, съкровище 3 и натиснем линка, me redirecciona automáticamente a la página. Автоматично ни прехвърля към страницата с съкровище номер 3. Esto puede ser impreso o puede ser usado a través con un código QR que hemos puesto en el símbolo. Значи, това би могло да се използва на хартиен носител, но също така чрез GSM-ите да се използва QR-кода, който беше създаден у нас. Bueno, esto es básicamente lo del tesoro. Най-кратки думи, това е, което сме спасили за съкровище. Otro trabajo que hemos hecho es la hemos llamado Badalona Fácil. Друга част от работата, която сме извършили, нарекахме наръчник, лесен наръчник за Badalona. Por lo tanto, hemos creado también una revista basándonos en los mismos puntos turísticos. Vamos a ver, ustedes no tienen 16 ni 20. Базирайки се на тези туристически обекти, които ние обиколихме, с оговорката, че ние знаем, че те не са нито 16, нито 20, а много повече, но използвайки тези, които обиколихме. Decenas de puntos turísticos. Entonces, de cada uno de ellos hemos creado un panfleto muy rápido para gente que no le gusta leer mucho. За всеки един от тези туристически обекти ние направихме едно много кратко като изложение, защото има хора, които не обичат да четат много. Con los puntos que deberían saber. С най-кратките точки и информация, която трябва да знае посетителя. Solo con esas particularidades de cada cosa. Най-специфичните неща за всеки от обектите. Y así hasta 15. И така до 15. Esto también está reflejado en el mapa. Това също е отразено в картата с... Si regresamos al símbolo, И така, ако се върнем в символу, vamos a Badalona Fácil, a ese... Може да отидем в лесния наръчник за Badalona и отново ще излязат тези точки. Apretamos sobre cualquiera de ellos. Когато кликнем върху която и да било от тях, y nos lleva justo al sitio donde queremos. И ни прехвърля точно до нас страница, която ние искаме да отворим. Porque a lo mejor solamente queremos
saber algo de un sitio concreto y no de todo. Защото може да не искаме да посетим всичките места, искаме да получим информация точно за едно определено място. Bueno, y hemos querido, hemos confeccionado una revista un poquito más larga, sin llegar a ser una Wikipedia ni mucho menos, sino un pelín más larga, que la tenemos abajo. И така, също създадохме един по-обширен вариант на списание, който сложихме линка малко по-надолу, пак символ. Un poquito más abajo, donde, bueno, invitamos a descubrir Badalona, ¿no? Където отново каним туристите и гостите да открият, да опознаят Бадалона. Un poquito más larga, tiene un poquito más de texto. Тя е малко по-дълга, има малко повече текст и информация. Las fotos son nuestras. Снимките са наши. Entonces, no hay problema con usarlas porque todo es para ustedes. Така че няма никакъв проблем за нашите домакини в местото на Бадалона да ги ползват тези снимки, защото не са с авторско право, наши са и ние ги подаряваме. Lo mismo tiene, cada cosa tiene un mapa para que el que quiera usar la revista con la revista, el mapa del tesoro. Всеки обект си има своята карта и е точно разположен на картата. Que puedo ir directamente al puente del tesoro. И отново можем да направим прехвърляне от картата с координатите към информацията в списанието. Apretar sobre él sin Като натиснем върху нея, то се увеличава, приближава се към читателя онлайн. Y hemos aprovechado el Simbalum para poner cosas que necesitan los turistas. И така, възползвахме се от пространството на Симбало, за да свържем с линкове нещата, от които се нуждаят туристите. Transporte de Barcelona, servicios, пристанището в Барселона, услугите, un enlace a Wikipedia, връзка към Википедия, turismo, la sede de turismo, dirección de turismo, el mapa de Barcelona, връзки с картата на град Бадалона към сектора на туризма, museo, линк към музея на Бадалона, la ruta turística que ustedes tienen. туристическата дестинация на Бадалона, която те имат създадена преди ние да дойдем. Y quedan espacios vacíos para volver. И са останали още няколко празни квадратчета, за да ги попълним, когато се върнем отново при тях. Sí, no quiero finalizar sin, a ver si es posible. Не бих искал да приключа без да ви покажа Y mostrar un poquito el esfuerzo. малка част от усилията, които ние положим. Hacía mucho calor. Беше ужасно горещо. Ahí vamos, quiero que vean el grupo completo yendo hacia el Там monasterio. ще видите как цялата наша група въпреки на горе по склона към манастира. Vamos. Fue un día, elegimos un día magnífico, pero de bastante calor. Избрахме един прекрасен ден, но ужасно горещо. Estábamos rotos. И бяхме скапани нощ. Bueno, con esto quiero finalizar y obviamente aquí en el centro puede ir el logo del ayuntamiento, rellenar estos espacios con lo que quieran. И така, вече ще Espero que les haya приключвам. gustado. Там в центъра, където пише Симбало, може да се сложи логото на местото на Бадалона, да се попълни пространството според тяхното виждане. Bueno, pues bien merecido este aplauso. La verdad es que es un trabajo exquisito, muy bien trabajado, muy pulcro. Заслужени аплодисменти, казва, работата наистина е много добра, изпипана. Nada que envidiar a trabajos profesionales. Значи направо завиждам на такива професионално изпълнени работи. La verdad que yo quedo sorprendida, yo supongo que los demás también, porque no esperábamos pues un trabajo tan completo, Защото не очаква една толкова завършена. con tanta iniciativa, con propuesta también de marketing, pues la vertiente comercial, ¿no? Que le da pues hacer como de un juego, ¿no? La visita И особено приятно сме изненадани от тази игра, която сте измислили, за да
провокирате хората да дойдат да посетят Бадалона. И visto lo visto, pues invitaros a volver. И виждайки всичко, което сте направили, ами каним ви, елате отново. Sí, sí. Bueno, yo, la siguiente paso me gustaría el colegio, el Instituto Cristo Botet de La Tograd, quieren que oigan una pieza musical de su folclore y me gustaría que... perdón, discúlpame. Necesito que pase la señora Esmili, que ya lo he olvidado, para que ella presente a su lógicamente a su ciudad. Muy bien. Sí, sí. Значи сега даваме думата на Еми да направи презентация на своето училище и своя град, на вашето училище и вашия град. Hemos hablado antes que nos acompaña la regidora de Medio Ambiente y Salud de la ciudad de Badalona, Sonia Egea, que ha tenido la amabilidad pues de... Hemos hablado del proyecto y ha querido estar presente. И така също поканихме госпожа Соня, която е отговорник за здравето, хигиената в Бадалона, за да присъства на вашата презентация. И тя с удоволствие прие. Ние благодарим на сърдечното посрещане в град Бадалона. Agradecemos mucho a la invitación cordial de la ciudad de Badalona. Тук е един рай, в който ние ще се върнем. Aquí es un paraíso en el que nosotros volveremos con seguridad. Следващия път ще идем на фламенко и на бар. La próxima vez iremos a un bar para bailar flamenco. И в знак на уважение към вашето гостоприемство, моите лица подготвиха един подарък. Y en símbolo de respeto hacia vuestra ciudad, nuestros chicos, nuestros alumnos han preparado un pequeño regalo. Ние се докоснахме до съкровищата в Бадалона. Nosotros hemos tocado, hemos quedado impactados por los tesoros de Badalona. Сега ще ви подарим една емоция. Ahora les vamos a regalar una emoción, una sensación, която ще ви провокира със сигурност, que les va a provocar con seguridad, за да дойдете да откриете съкровището на Златоград. Para venir a Bulgaria y descubrir el tesoro de su ciudad, de la ciudad de Zlatograd. Seguro. Със сигурност каза дама. Бавничко става, за да се засили ефекта. Това, което ще видите. Se hace lentamente para poder aumentar el efecto. Sí.